В светли понеделник, в нощта срещу днешния ден, стотици вярващи нощуват край Бачковския манастир с надежда за чудо. Става дума за традиция на близо 4 века. Събраха ли се вече хората, които ще участват в литийното шествие с чудотворната икона на Божията майка, която се пази в светата обител, ще ни каже Райна Зайкова сега. Райна, здравей, честит празник, Христос воскресе! Добро утро от Бачковския манастир. Честит празник, воистина воскресе. Да, има хора в манастира. Те чакаха още преди отварянето на портите на манастира, преди 7 часа. Аз вече се намирам в храма, където е и чудотворната икона. Но от 5:30 тази сутрин тук започна плетенето на венеца. Венеца, който се слага до иконата на носилката, която се отнася до местността Ковията. Този венец традиционно се плете от двама души вече дълги години наред, Василен и Люба, която е на 88 години. Първо към Василен. Добро утро! Добро утро! Честито Възкресение Христово! Желая на всички хора да бъдат живи, здрави и годината да бъде по-добра. Плетете вече колко години този венец? Кое ви кара да идвате? Леле Люба плете венеца, аз само и помагам. Вътрешната вяра ме кара да идвам. Вярата в Господ и в Света Богородица. И откъде сте? Аз съм от София. Вчера Леля Люба е отишла сама до местността Ковията. Добро утро, ви казвам, честит празник. Добре. На времето преди много години сънувах Света Богородица, на сън ми се яви и вика, искам да ми служиш. И аз казвам, как е, тя с висок тон ми отговори. Как ли, казваш, ще отидеш в манастира, ще кажеш, че аз съм те изпратила. Ще плетеш венеца, ще носат иконата, ще я върнеш и ще чистиш Ковията, язното, безстопанствената черква. Отгоре ще се нареди, ще подрежда всичко. И така вече колко години сте тук? Остаряла съм. Повече от 20 години плетете този венец? Повече. Повече. Дава ли ви някаква сила, надежда на това, че на този специален ден сте тук? Ами да, да. Ама сама заета, аз не мога да говоря с хора. Само на иконата целуна и почвам да работя. Да оправям. Това всичко мен ме чака. Ние чистиме Ковията, язното, безстопанствената черква, плетем венеца, носим иконата, върнеме, раздадем китките и си отивам. 3 дена сме тук в манастир. Добре, венецът вече е почти довършен, малко остава до края, а иначе от рано сутринта може да видите, има хора пред самата икона, идват, покланят се, целуват я, оставят дарове и хората се молят за здраве най-вече. Тези, които са се докосвали до чудесата, разнасят навред славата на иконата. Шествието се очаква да започне около 8:30. Райна, благодаря ти. Има редица поверия, свързани с тази чудотворна икона. Една е, че ако човек отнесе частица, точно този венец, дори който обгражда самата икона, ще има радост, ще има щастие и здраве в неговия дом. А хората от цялата страна продължават да вярват в чудесата, които се случват именно благодарение на вярата в Божията майка. Точно на днешния ден, както ви казах, започва следната седмица, в която пък се покланяме пред светите апостоли и пред света Богородица. Ора, повтаряме, днес започва светлата седмица на втория ден на Великден. Отново ще ви разказваме за вярата и чудото. Включваме се отново от Бачковския манастир и църквата Успение Богородично. Там е Райна Зайкова. Тя ще ни срещне с хората, които вярват, че чудотворната икона на Светата Божия майка сбъдва чудеса. Райна, здраве отново! Здравейте отново, колеги. Да, чудеса се случват и това разказват хората, които още от ранни зори са тук. Иконата на Божията майка, чудотворната икона, традиционно седи тук в дясно в храма. Влизат хора още от ранни зори, покланят се, търсят помощ и изцеление от нея. Но за чудесата и защо един мъж вече 15 години носи носилката с самата икона до местността Ковията. Добро утро, казвам на Радослав Спасов. Радомир. Радомир. Спасов, добро утро. От колко години носите тази икона? Ще ви разкажа. Първо искам да използвам националния ефир на BTV, да поздравя всички добри хора и всички миряни с един от най-светлите християнски празници. Христос Възкресе. Желаем много здраве, много късмет и много-много успехи. Действително от 15 години изнасям иконата на Света Богородица и я качвам на Ковията. Едно от поверията е, че тя е чудотворна. Да, така е. Аз лично съм преживял няколко чудеса, които е сторила. Действително дарява и със здраве, прави и чудеса. Вашето чудо от нея?
При мен чудесата са много. Предпочитам да се въздържа, нали, за момента да ги разказвам, но действително ще измоля и тази година за нови чудеса, тъй като все пак последните няколко години, 12 на управление, бяха... Разказахте ми, извинявайте, че почвате да носите тази икона, след като вашата майка е поступила в болница, след като е била нападната. Да, така е. Тя е била в много тежко състояние. Истина е това нещо. Какво се случи след като? Тогава ли дойдохте да носите иконата? Не, аз съм кръщаван в манастира и го посещавам повече от 45 години. Един от поводите да нося иконата е този, така е. Майка ви оживя след този случай? Въпреки че никой не вярваше, да. Лекарите не са давали надежда? Никаква. Молихте ли се тогава на чудотворната икона? Да, също и това съм го направил. Сега се моля отново. В тази държава трябва да има напредък и възход. Добре, благодаря ви. Хората, които са тук, разказват наистина, че са се случили чудеса. Нека да отидем при част от тях, които рано сутринта дойдоха и се поклониха пред иконата. Добро утро, честит празник. Христос воскресе на всички миряни, които са тук в момента. В манастира съм идвала много пъти, но за първ път идвам за изнасянето на иконата. Дано ни донесе здраве, благополучие и успехи на всички хора и на моето семейство най-вече. И успехи на моите внуци, които внука ми е завършва абитурент, а внучката е студентка. Живи и здрави да са ви. Благодаря ми. Хората продължават да идват тук, така ще е до 8.15 и 20, когато се очаква иконата да бъде изнесена и с литийно шествие да бъде занесена до местността Клавията. Както знаете, тя е била скрита там, а в последствие отново намерена на това място. Райна, благодаря ти. Ще покажем всичко това с картина в рамките на нашето предаване. Нека само припомним точно, че иконата изчезва на няколко пъти и после се появява точно в тази местност, в скалната ниша на местността Кловията, а иначе тя се явява на няколко души, които трябвало да й отредят специално място в манастира вдясно от входа на църквата. Всичко това било защото самата икона искала да може да вижда, да има поглед върху хората, които влизат в храма. С какви сърца влизат в храма, дали влизат с чисти сърца в храма. Ще ви покажем още миряните и вярващите в чудесата на иконата Света Богородица Елеуса, свързана с Бачковския манастир. Икона и литийно шествие, което продължава повече от 350 години. Изключително важна традиция за всички вярващи и за православните в България. Светлата седмица започна. За много хора притегателното място в днешния ден е Бачковският манастир. Те ще пътуват точно натам. Правим и плавен преход и към следващата тема, която ще е именно за голямото прибиране, но чудотворната икона в Бачковския манастир е доказала през годините, че помага не само на хора, които изповядват християнската религия, а на хора въобще от всички религии, тъй като тя сбъдва чудеса на хора от различни вероисповедания. Там е Райна Зайкова. Включваме отново с историите на хората, които вярват в чудото. Райна, здравей! Добро утро отново. Този път сме в двора на манастира, който постепенно започва да се пълни с хора. Идват, взимат си свещички, застават вътре още докато е рано и се покланят пред чудотворната икона. Наистина, историите за чудеса са доста. Най-големи свидетели на тези истории са служителите от манастира. Добро утро, казвам на Мария. Добро утро, Мария Босева, касиерщо водител съм, да. При вас идват хора, записват се за служби и разпитват ли ви за чудесата на иконата? Вие ставали ли сте свидетел? Разпитват те, просто всеки с надежда идва тук да се помоли, да получи изцеление, да получи надежда за вразумление, за болки, за рожби. Но когато идваш с чиста вяра, когато идваш с любов и с открито сърце, чудото става. Има много случаи. 9 години съм тук, с много мъка и с надежда идват хората, но винаги им казвам, че с едно посещение просто не става. И от дядо игумен го знам. Просто всеки ден молете се. Молете се с надежда всичко това благо да го постигнете. Икона ли си носят вкъщи да я имат. Така че винаги с благодарност и с молитва. Добре, благодаря ви. Да отидем сега обаче при хората, които са тук от ранни зори в манастира и да ги попитаме какво ги води. Добро утро! Добро утро! Да ни кажете какво ви води в манастира. Идваме да се помолим за здраве и
благополучие. Виждам, че сте с детенцата. Да, да. Чували сте чудеса за иконата? Да, и... да, затова съм тук. Какво точно искате да измолите? За изцеление, за здраве. Надявате ли се да помогне? Откъде сте? От Казанлък сме. Ами, да. Общо взето като вярваш. Откъде сте? От Казанлък. Какво се надявате да се случи с детенцето ви? От какво е болно? Ами, не е нещо много лошо, но за сега е... Само за здраве. Мина най-лошото всъщност, да не се повтори. Наистина, да не се повтори. Божията майка със сигурност ще помогне. Хората разказват, че се случват чудеса. Виждате, влизат все още хора. Отстрани са хората, които носят самата икона на носилка. Хората си взимат свещички, за да запалят вътре. Добро утро! Да ни кажете откъде сте, какво ви води тук? От Стара Загора идвате специално? Да. Идвали ли сте друг път? Да. За какво ще се помолите? Надявате ли се? Живи и здрави при цялата година на всичките. Историите за чудеса ли ви водят тук? Добре, благодаря. Хората влизат, вече започват да се образуват и опашки, така ще е до към 8:15 и 20, когато се очаква иконата да бъде изнесена на носилка и отнесена до местността Клавията. Айна, благодаря ти. Отново припомняме, ще видим пътуването на чудотворната икона от манастирския комплекс към местността Клавията. Сега обаче с поглед към Бачковския манастир, където виждаме благодатната икона, чудотворната икона Света Богородица. Райна Зайкова сега с разказ за това, което се случва там. Добро утро отново, колеги. В момента се изнася копие на чудотворната икона. От години шествието се прави с копие. Изнася се от църквата, за да бъде положено в специална носилка. Ето това са мъжете, които по традиция участват в носенето на самата икона. Някои от тях разказаха, че идват и носят иконата 15-16 години вече подред. Игумена на манастира върви веднага след иконата. Иконата открита. Открита по Божие чудо, по Божие знамение и дошла отново в Светата обител да благослови всички нас. Казват, че на втория ден на Велик ден силата на чудотворната икона е най-голяма. Вярвате ли вие лично в чудото? Не само вярвам в чудото, аз съм свидетел на много чудеса, които Пречистата Богородица е направила. Чудеса на изцеления, чудеса на благословение на семейства, на отделни хора, загубили пътя в живота, върнали се отново в общение. Виждал съм нейното благодатно и огромно значение за всички поклонници на Светата обител. На кого обаче се случва това чудо? На този, който се моли от сърце и душа, на този, който има дръзновение да застане пред Света Богородица и да извика със сърцето си пред Света Богородица: Майко Божия, помогни на неверието ми, помогни и ме отърси от всяко зло и ми дай изцерение, благодат и истина. Всеки е тук. Виждате, хората вече поемат по пътя на шествието. Най-отпред са тези, които плетоха венеца. От рано тази сутрин, от 5:30, започва плетенето на венеца. Този венец трябва да стигне здрав горе до местността Клавията и да се върне точно так в това състояние, непокътнат. По пътя хората се сменят да носят иконата. Всеки иска да се докосне до нея. С песнопения иконата се носи, изнася се вече в този момент от манастира. Камбанен звън оглася литийното шествие.
Чувате и виждате литийното шествие с чудотворната икона от Бачковския манастир, което ще стигне до местността Кловията. Вълшебно, магическо място и въобще целият този ритуал, който се изпълнява повече от 350 години или поне така разказват преданията. Можем да кажем, че едно от най-старите не само в България, но и в Европа. Днес от втория ден на православния Великден започва Светлата седмица. Стотици вярващи се стекоха към Бачковския манастир, за да отправят молитва за изцеление пред чудотворната икона на Света Богородица. В 8 часа монаси изнесоха иконата и литийното шествие се отправи към местността Кловията, където според легендата е намерена чудотворната икона. Един свещен момент, който ни допира до древността, до древното откриване на Светата икона, която 160 години е била скрита, за да не стане жертва и поругание на поробителя. Свързвани с всички в древност послужили тук братя, отци, православни християни, духовници, миряни, за братството на Светата Бачковска обител, за честните поклонници. Един свещен момент, който ни допира до древността, до древното откриване на Светата икона, която 160 години е била скрита, за да не стане жертва и поругание на поробителя. Свързвани с всички в древност послужили тук братя, отци, православни християни, духовници, миряни, но ни дава и едно голямо задължение да научим идните поколения на чистата православна вяра, да научим тези, които идват след нас, на православието, на радостта да си православен, на упованието в живия Бог, на упованието в пречистата Богородица, нашата Майка Небесна, и в това прекрасно спасително учение на Светата ни Църква, което ни доближава до Бога, до духовността, до светостта и ни прави единни, и ни прави щастливи, и ни прави достойни свидетели на възкръсналия Христос. На кого, отче, се случват обаче чудесата? Виждаме, доста хора искат да се докоснат до Богородица. Чудесата идват при хората, които се молят с чисто сърце и чиста душа. Игуменът на Бачковския манастир Сиони с неговото слово в Светли понеделник, докато тече литийното шествие от манастирския комплекс към местността Кловията. Вярва се, че всеки, който се докосне до чудотворната икона, ще има здраве, а неговите грехове ще бъдат опростени.